Вие сами знаете, че от периода 2001 до 2005 и до 2007 НДСВ, при управлението на НДСВ, нещата в страната бяха много по-различни и по-нормални, бих казал, и хората имаха възможност да работят и да са доволни от това, от труда си, който полагат и да бъдат от възнаграждението, което получават. В настоящия момент с това главоломно галопиране на цените, нещата не са толкова розови и считам, че НДСВ ще работи за и по него време също така. Знаете, че по времето на НДСВ и управлението на НДСВ страната стана и влезе в, как да кажа, в демократичното семейство на Европейския съюз при демократичните държави. Знаете, НАТО, Европейски съюз и така нататък. Сега, сегашното управление или, как да кажа, колегите се опитват да вкарат страната в еврозоната, но виждате, че е много трудно и има неразбирателство, така че считаме, че НДСВ като влезе, дай Боже да се случат нещата, дали сега или следващ път, ще се променят доста нещата, защото партията и като такава сме по-диалогични и сме по-добри и можещи хора.